Майстори, прави ли са ви стените, защото от НАП ще проверят? Националната агенция за приходите започва масови проверки на хиляди домашни майстори, извършващи ремонти без да ги отчитат, като укриват доходи. Анализ на НАП показва, че над 60% от случаите не се предоставя финансов документ при заплащане на такава услуга. Нарушителите подлежат на глоби, данъчни проверки и сериозни санкции. А ако не отчитате никакъв доход, е възможно да искат да им докажете произхода на средствата, които да оправдават стандарта ви на живот. Ами да, нали по документи не получавате почти нищо или още по-лошо нищо. Как ще обясните откъде е Мерцедеса в гаража ви? Ако искате да разберете как можете да започнете да извършвате тази дейност легално и при проверка да нямате никакви проблеми с данъчните, може да се свържете с нас. Ще анализираме сегашното ви състояние на финансите и ще ви дадем най-добрите варианти и подходи за работа. Ще ви изградим лице, което непременно ще стои добре и пред НАП, но и пред вашите потенциални клиенти, както и пред банките. Ние ще се грижим за финансите, вие ще си карате Мерцедеса. Вече много ни се довериха. Как да не намерите? Ето го сайта, ето го номера, ето го имейла. Очакваме ви!